Това е кратко филмче за срещата ми сред красивата природа на България с един изключителен човек и мой добър приятел – Мартин Стефанов. Оговорката ни бе да се срещнем една петъчна вечер, нейде в дебрите на Трънския Балкан. В една къща за гости, където той и Надя щяха да ни чакат. Исках да навляза за два дни в света на Марто. Да си поговорим за здравословно хранене, за неговите филми, за бягането през красивите горски пътеки. Марто не е типичният българин с особения за нашите географски ширини балкански менталитет. Не спря да ме очудва с историите, които ми разказа за начина на живот и мислене на северния финландски народ, сред който той живее и работи всяка зима, за техния бит и отношението им към човек и природа. Например, дълбоко се впечатлих от споделянето му, че конкурентни фирми от неговия туристически бранш, в който работи, в момент на криза и недостиг на дадена суровина си помагат изключително и безусловно една на друга, без интриги, без пънки. Тези конкуренти не си пречат, те си помагат. Или пък историята му за популярни творци и артисти, които имат милионна аудитория в YouTube, как се обединяват, снимат и творят заедно за една обща кауза и идея. И всеки печели, всички са доволни и има просперитет. Защо при нас не е така? Защо си пречим вместо да си помагаме? Защо завиждаме? Толкова ли сме позволили научността да ни завладее, че потъпкваме човещината и идеалите, за които всъщност си струва да живеем на този свят? Материалното по-силно ли от хуманното? Спахме прекрасно в къщата за гости, пихме страхотно кафе и излезнах на двор да наблюдавам Надя как реже домашно приготвени от нея сапун от коприва и ранец. Марто, разбира се, засне цялата процедура. Най-добре с хубав дълъг нож, защото с този не вярвам да се получи, но трябва да опитаме, защото с всеки изминал ден отвърт. За деня плана бе да се разходим, тичайки, разбира се, все пак не с Марто, до един връх наблизо, в подножието на който имаше красив водопад, по скалите имаше маршрути за професионално катерене, а от разказа на нашия домакин разбрахме, че в околността и около върха са намерени древни кости на динозаври. И ето, едно от желанията ми последните месеци се сбъдна. Щях да тичам и снимам през красив планински маршрут с Мартин Стефанов. Та дали някак си от тук? Участвате ли на вечерство? Не. Не? Но... аз съм по по-планинските. Скайранът? Скайран и тези планинските утробягания. Персен и травна. Аха. Това. Добре. Да, вдивай. Не, бог. Дай! Аре, Раме! Давай! Дай! Аре, бе! Абе, отлепи тази дясна ръкача. Пак 15 секунди да, стоя. Да. Всъщност, благородната кауза, заради която Марто бе дошъл по тези прекрасни кътчета на Трънския Балкан, бе да заснеме кратко филмче за неговите тренировки по планинско бягане и да отрази една неприятна новина, за която бе разбрал наскоро, че в тази изключително красива част на нашата родина, която напоследък започна интензивно да се посещава от туристи и любители на планинските преходи, от катерачи, от планински колоездачи и планинари, я грози огромната опасност от унищожаване на всичко ценно в нея, с построяването на една безумно вредна за природата и човека мина за добив на уран.
която мина би била полезна единствено и само за джоба на някой бизнесмен. Бизнес погубваш поминъка на десетки малки селца в района. Погубваш здравето. Погубваш живота. Успех с филма Марто и дано достигне до очите и ушите на когото трябва. Така, бяхме на един хубав водопад, бягахме по скали, срещахме се с едни катарачи и какво ли още следва? Марти ни е приготвил сигурно доста изненади за този уикенд. Не е лошо. За залеза трябва с кола да отидем до един манастир. И оттам се стан става събирането. Събота късния следобед имаше организирано изкачване на връх Големи връх, откъдето гледката на залеза обещаваше да е уникална. Стартирахме прехода от Ерулския манастир и поехме по едночасовия път към върха. Сам ли смяташ да го изядеш? Едно ли ги е това? Вкусно ли? Точно сега много. А, чудък се как ли на вкус. Дава енергия така сигурно. Дава сигурно енергия. Вкусно. Сигурно е вкусно. Като доста ми трябва. Даже почва да ми прималява. Той на нас. Почвам да виждам бели неща. Той на нас. Ако ти е много, кажи. Май ще ми даде много. Ще го имам. Е приказно вече? Приказно е. В приказка се намираме. Наистина. С ръка на сърцето мога да кажа, че този залез, този ден, от този връх се нарежда в топ 5 от най-красивите, които съм виждал. Обхождах с поглед целия простор, разкриваш се пред мен и неусетно се настани чувството на покой и вечност. Гледах като хипнотизиран последните лъчи на слънцето, бях прегърнал любимото момиче и мечтаях. Мечтаях така да е завинаги. Любовта да стане отново сила, движеща света. Да се вдигне пърдето на тесногърдието и отново да погледнем с чистите очи на дете към хоризонта. Да усетим съвършенството на природата и да слезнем от фалшивия измамен пиедестал на егото и безчовечието, от което гледаме последните десетилетия. И от който освен тежко падане, друго не ни очаква. Не можех да проумея как заради някакви малки хартийки всичко това около мен би изчезнало. Кой болен мозък би съсипал тази красота? Кой би убил живота тук? Марто си е Марто. Неделя сутринта след вкусната закуска с домашни мекички,
Той заяви, че е готов да тича в дъжда до един съседен нам връх. 10 секунди ми трябваха да си преценят дрехите и батериите на камерата, за да потвърди моето участие в този обещаващо мокър 3-километров мегамаратон. В крайна сметка цялата група, екипирани с леки мембрани, се устремихме леко потичвайки в дъжда към върха. Не беше лесно да поддържам темпото на Марто, все пак това бе първото ми тичане по пресечен планински терен, при това в дъждовно време. Как най-силно може да се почувствате живи, като усетите живота и като бягате в планината и ви вали дъжд? Ей, това е. Елате да ви покажа нещо. Излизаме на място, където отново няма следа от хора. Последвайте ме. Още един. Тичаш дъжда. Километър дават 45 минути. Защото има елементи на катерене, нали? Кръци ръце. Някой ден трябва да се върнем да видим гледката, защото имам вътрешното усещане, че е много красиво. Мога да си визуализирам. Това е. Значи отдолу от пътя, от село Брабче, където ще видите две табели за тези два камъка. Такиов камък и другия камък ни отне точно час. Ама ние снимахме. Но да знаете, че с нормално темпо си е час 40 минути. И това е Драговски камък или Драговски камък. Може да видите на тази табела, красива, естетически издържана, поставена от Трънското туристическо дружество. Ние бяхме с такъв камък и водопада, откъдето тръгнахме. Това е положение. Хай! Йуху! На връщане не тичахме, а разговаряхме. Марто бе така добър и отзивчив да отговори на всичките ми въпроси, свързани с здравословното хранене. Бях потресен, в добрия смисъл на думата, от някои негови отговори и му благодарих от сърце за лекцията. Извадих си доста изводи и смятам да променя някои неща в хранителния си режим, които до сега смятах за маловажни. Еми, това беше за този уикенд. Благодаря ти, Марто. Ти си безценен човек и приятел.